Благодаря. Добър вечер, уважаеми зрители. Имаме плакати. Георги, какво пише моето момче? Слави Кукубен, обичам ви. Послепис, искам автограф. Добре, няма проблем. Ела, кой си ела? Даже имам химикалка, заповядай. Ела, дай на плаката се подпише, няма проблем, заповядай. Голям Сладур Евгений, дай да свирим нещо, докато излезе. Здрасти, как се казваш, приятелю? Ангел? Ангел. Добре, няма проблем. Ето тук Ангел. Уважаеми зрители, до 31 юли, когато шоуто на Слави ще спре да съществува, остават 3 предавания, 3 малко по-различни предавания. Затова днес ще ви... Добре, може ли поне днес да не събираш тия пера? Просто аз говоря и ти ходиш и събираш тия пера, като някаква птица си с тия розови пера. Днес ще видите една по-различна актьорска вечер. Актьорска вечер, искам ти палци Иване, краси да не е в лошо настроение. Актьорска вечер като за последно и така при мен ще влезе един човек, който от съвсем малък, от 8 години е в 9-ти клас и постоянно твърди, че е мой роднина, но аз продължавам да отричам и не го познавам. Представям ви Станислав Христов Христочко! Имаш 5 минути. Какво имам? Имаш 5 минути, не дай да ми говориш тази интонация. 5 минути имаш. Добре. За 5 минути можеш да кажеш каквото искаш. 5 минути. Засичам. Не се казва това е нечено. Минута е много. Добре, кажи сега. Вучко. Моля? Минута е много. Не, 5 минути. Ти ли пееш тази песен на ти рай? Моля? Какво искаш, бе? Ти ни пееш тази песен на ти рай? Аз изпях преди малко за публиката. Да, само за публиката. След 31 тъмнина. И Джуди, и Маги, повикай. Але къде е батко, бе? Не е такъв. Текста не е такъв. Призови ме в тъмнина, изтръгни ме от нощта и мене повикай. Това е текст. Направи ме като Любо. Като кой Любо? Като Любо не. Има допълнителни столове. Да, така е, защото... Ангели, здравей. Динко, здравей. Мой приятел Стара Загора, Динко го поздравя. Добре, дай сега да не го правим лично. А къде е батко, бе? Моля? Къде е батко? Нямам никаква представа. Верно ли е зарязал 150 човека и е заминал с еднопосочен билет за United States? Не е вярно. Здрасти, татарски! Айде без татарски. Чух, че Цецко, господин Цветан Недялков е пуснал в един сайт за разпродажби всичките китари на половин цена. Не е вярно това. И аз му викам, съжалявам, Цецко, ака на история. А той ми каза, дай по-позитивно. Викам, ура, ака на история. Уважаеми дами и господа, добър ден, много красиво момиченце. Айде бе, ела тук, престани с публиката, бе. Искаш да се запозная с батко?
Не, няма нужда. Не искам да се запознавам с никого. Ако видиш, оставите искаш... тетове! Искаш ли? Мога да ти уредя автограф. Здравейте, заповядайте, седнете. Дайте един автограф на момичето. Излез да си правиш скетч. Заповядайте, седнете. Как се казвате, госпожо? Мишел я взимам. Хайде, довиждане. Мишел, много ти благодаря. Просто исках да се изфукам с тебе. Три минути. Махни си чантата. 3 минути. 3 минути. Помня го, уважаеми зрители, когато започваше това шоу. Бях 19 годишен девственик. А сега съм 38 годишен девственик. Понеже имам големи уши, чувам прекрасно. Те са най-чувствителният ми орган, особено когато лъскам тайно бастуна вкъщи. Айде, сложете червена точка. Една какичка един път ми вика: Станислав Чо, ти си специалист по уши. Какво да си сложи на ушите, за да стана по-привлекателна? Казах и коленете си. Звъннах сутринта на батко и му казах: батко, трябват ми пари, че ме търси едно старо гадже. А той ми вика: и на мен ми трябва, че ме търси един стар екип. Що говориш такива глупости? Не ми даде. В банката една баба... това е много интересно, чуй. Това е много интересно. В банката една баба ме помоли да й помогна да си провери баланс. Бутнах я силно и тя се плесна на земята. Викам: залиташ, бабче, излети баланса. Какво ще кажеш? Много ми беше смешно. Банката. Много ми беше смешно. Да, давай още 2 минути. В моята сметка нямаше парички. Значи през лятото няма да щипя каките по морето, а ще спя. Аз съм много добър в спането. Айде бе, сега... Мога да го правя с затворени очи. Сега, между другото, и бабка, и детко ми пазят тишина. Детко вече не ще да лупка бабка със същото настроение. Всяка вечер от спалнята им се чува: до края на потентността ми остават 4 дена, 3 дена, 2 дена. Уважаеми зрители, когато започнах това шоу преди 19 години, съм предполагал, че ще се запозная с един световен писател, който е избрал да живее в Перник, в квартал Тева, и може би за това той винаги, когато ми е на гости, говори дълбоки, но и цинични мъдрости. Представям ви Пауло Коелho! Господин Коелho, радвам се, че седнахте на диванчето. Абе, ти не си ли го подарил още това диванче или ви реши? Не, още не. Голема скрънза си. Не съм скрънза, просто... Значи, дошъл съм тук, ти гостувам финално Риби реши, защото разбрах, че в сряда приключваш като тако. Да, точно като тако свършвам, да. Абе, чум, че ще влизаш в политиката, бе? Не, няма такива неща. Значи от мен да знаеш, ако искаш да станеш политик, не е важно да си умен. А, така ли? Важно е избирателите ти да са прости. Да. Пауло Коелho! Добре, дай да не говорим за политика, моля. Добре, няма да говорим. Между другото, забелязвам, че в България с важните работи се занимават важните хора. Да. А много по-добре щеше да е, ако са умните. Пауло Коелho. Какъв ще бъдат финалните ти думи, какви ще бъдат за зрителите на шоуто, понеже ти вече ще изчезваш? Няма да ти... Да? Би ли ги казал без нечленоразделни звуци? Значи хич не ме бива по сбоговарията, Риби реши. Така ли? Оня ден с едно момиче в студентския град се разделихме. И тя вика: Пауло, желая ти всичко хубаво и нека всичките проблеми в живота ти да са толкова малки, колкото оная ти работа. Добре. Пак започваш глупости да говориш. Ами глупости пак говориш само. Добре, само още нещо да ти кажа за жените. Значи да знаеш,
Ако не са и изтекли данните от НАП, значи още е малка за теб. Мало Коелю. Нещо по-възвишено искам. Нещо за литературата, господин Коелю. Хората да ви запомнят като писател, като творец, като културтрегер. Ще ти кажа. Да? Запознах се тук напоследък с много български поети. Да. И каква е тази традиция в съвременната българска поезия? Всички пишат, че плачат в дъжда, за да не се виждат сълзите им. Да. Значи от мен да знаеш, тия дето плачат в дъжда са същите, които пикаят в басейните. Мало Коелю. Гаранция. Добре, бе, кажи нещо за финал, бе, наистина като поет, бе, за край, като писател, кажи нещо, бе, човек, бе. Ще ви разкажа една притча. Да. Един млад човек решил да се ожени, но се колебаял каква съпруга да избере. Да. Затова отишъл при мъдреца Конфуций и го попитал: учителю, реших да се женя, но имам две приятелки и не знам коя да избера. Едната е девствена като такова, а другата е с голям сексуален опит, рибириш. Конфуций нищо не казал, влязал в колибата си, извадил оттам две лайна. Сложете червена точка веднага. Едното било прясно, а другото старо и изсъхнало. Опитай сега едното и другото, казал Конфуций. Младежът отхапал от старото и казал: много е гадно. После отхапал от прясното и казал: и това е много гадно. Ами това е, казал Конфуций, довиждане. Чакай, учителю, извикал младия мъж. Няма ли да ме посъветваш за коя от двете жени да се оженя? Няма значение за коя ще се ожениш, казал Конфуций. И в двата случая ще ядеш лайна. Уважаеми зрители, познавам един човек, който е олицетворение на българската практичност и предприемчивост. Може да се каже, че той е първото българско КТБ. Знае и 2200, като 200 винаги са за него. Представям ви Седларов син! Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители! Аз съм Седларов син, както добре знаете. И съм тук, за да обявя финален търг за цялото студио на Слави Трифонов тук. Слави, да ти кажа честно, добре, че изтекоха данните от НАП, да съм си направил над 150 лични карти сега. Регистрирал съм се в сайта, надявам се да гепя поне половината от подаръците, да ги разпродам на черно. Хубави времена бяха. До сега, тъй като няма да имам повече работа тук, съм решил да станем концесионер и взех една плажна ивица на морето. Ама много ми мрънкат за тия цени, бе, Славе. Много мрънкат. Оня ден ме пита един: добре, бе, вика Седларов, къде е свободната зона за твоя плаж? Викам: нема я. Тя е свободна, си тръгне по всеко време. Вчера реших да застана малко така на бара, да обслужвам клиентите. Дойде един младеж и вика: може ли една бира? Викам: имаш ли 18? Вика: имам, да, и ми дава личната си карта. Викам: не бе, 18 лева за бирата, имаш ли? Да ви кажа, освен концесионер, станах и собственик на хотел на плажа. Хотела ми се казва Седемте дюни. Какво? Седемте дюни. Защо, бе? Може и 7-8 дюни, ама нема чак толкова много. И един ме пита: бе, Седларов, що хотела ти се казва така, Седемте дюни? Викам: защото с пясъка на Седемте дюни забъркахме бетона за хотела. Затова е така. Може ли аз вече нещо за финал така? Давай, вече се сбогуваш. А не така. Да, искам сърцето ми кърви и плача в дъжда. И в басейна. Да, за финал да ви се похваля. Ще ви кажа една голяма тайна. Достигнах връх в професионалната си кариера. Направих нещо почти немислимо. Станах единственият човек, успял да продаде нещо на арменец. Продадох му ефирното време по BTV от сряда нататък след 22:30. Уважаеми зрители, се видим след малко. Уважаеми зрители, наскоро гледах една класация
Една класация, в която ние българите пак се нареждаме на... Слушай, не на последно, на първо място, защото става дума за негативизъм. Тоест ние се нареждаме по от първите места по негативизъм, негативни хора. Обаче аз познавам един човек, който балансира този негативизъм. Той е балансьор. Той е всичката гледна точка, защото за него всичко е радост и тъга. Светло и тама. Ин и ян. Джуди и маги. Представям ви Шишо Бакшишо! Нали? Престани, бе. Престани, служете червена точка за всеки случай. Не. Служете траурна лентичка. Няма нужда сега от тия... Уважаеми зрители, гледайте на 31 юли. Шоуто свършва. Добре, ако обичаш. Не искам само негативизъм. Разбрахте се оптимистично. Моля те. Добре, оптимистично. Да. Женени ли сте? Имате ли 19? Добре, бе, остави. Вземете го, моля ви се. Моля ви се. Чакай, бе. Оженете се, Слави. Ти ли на мен ще ми бъдеш сватовник, бе, сине майче? Ние, ако не ти помогнем, няма кой. Ти ли ще ми бъдеш сватовник? Поне да не си сам след 31-ви. Вземете го, моля ви се. Ела, бе! Съгласна е! Ела, бе, ти не знаеш! Сгодихме се! Това си е мой избор. Тя е съгласна. Ти, що се дърпаш? Ела, моля те се. Ела тук, бе! Добре изглежда интелигентна. Ела, бе, ела. Моля те. Срамува се. Виж, прави се с страх го е да се ожени. Не ме е страх да се ожени. Добре, момичето, като е съгласно, ти защо не искаш? Защото аз не я познавам. Сега заради тебе няма да се жена. Като я гледаш, има ли нужда да се запознаеш? Няма. Направо се взимайте. Се запознавате. 5 минути. Ох, тия 5 минути. Ще направим сватбата в Плевен. 5 минути. Не знаеш къде ще е моята сватба. Ти откъде си? Ако не... От София. Ще ходите по магистрала. Защо ще оставиш така самотно момичето? Много е млада. Моля те си. Как ще е млада? Млада е, как ще не е. Млада е 19 години. Не може да има така разлика между мен и жена ми. Разбираш, и трябва да има по-малка разлика. Идеална разлика е за теб. Какво ще правиш след 31? Кажи ми. Ще правя какво... Пак там ще стоиш. Понеже ми виж колко момиче. Майде, срамува се. Такъв си. Иначе изглежда строг, но е душа, мек, емоционален. Натисне копче бизнесмен, натисне копче емоционален, натисне... Да. Натисне две копче да... Това е! Какво правиш сега? Ма това е живота, бе! Какво е това? Това е живота! Какъв е този жест? Защо си вкарал още 70-80 човека повече? Защото е станало... Защото по 50 лева билет до последно. Първо, билет е 5 лева. И второ, е станало някакво разминание в билетния център и аз попитах защо е така. И моите продуценти ми отговориха, че не трябва хората да остават с негативно впечатление. Затова сме вкарали столове, да седнат. Ето пяхме им Ати Рай, пяхме им с Иван. Пеем само защото са публика. Най-важните хора са публиката. Добре, като има интерес, защо не го направите в някоя зала? В коя зала да го направим? Ами не отсъщо, в зала 1 на НДК. Защото това изисква други усилия, друг екип, други инвестиции. И не ти се дава. Разбрах. Какво значи не ми се дава, бе? Ами, други усилия, друг екип. Какво толкова усилие е? Ами просто е друго, различно е и трябва да имам договорка с BTV, каквато аз нямам. Каква ти трябва? Аз трябва. Може да ни гледате. Ами, що не тръгнеш по театрите? Какво да правя по театрите? Ами, шоуто. Да правя шоуто по театрите? Да. Ние не сме театър, ние сме шоу. Както аз и Ива Сиромахов направихме спектакъла Островът и го играем в Сатиричния театър. Уважаеми зрители, ако искате да не ме видите мен и Ива Сиромахов от септември месец, заповядайте в Сатиричния театър. Това ли искаш да кажеш? Не. 2 минути. И ще ходим в Берлин на 22-23 ноември и от 1 до 5 сме на турне из цяла България с представлението Острова.
Понеже знаех, че искаш да ме поканиш, но то няма време. Няма! Трябва да се спасяваме по-отделно. Какво да правим? Тоест, ти искаш да кажеш, че виж кое ми е лесно. Фаща си багажа и си тръгваш. Нито искаш момичето, отиваш си. В Плевен, какво? Няма да си тръгнем. Няма, да. Не искам да коментираме това пред публиката. Имаш още 2 минути. Да, заповядайте в сатиричния... Да. Стига с този сатиричен театър! Капнал съм, господин Трифонов. Що стига? Мразиш театъра, не обичаш Не мразя театъра, уважавам театър, но ти си за тук, за друг. Да, кажи сега като Шишо Бакшишо. Да. Кажи като Шишо Бакшишо. Стига, бе! Капнал съм, какво да ти кажа? Шишо Бакшишо, трябва да излезеш и да се сбогуваш. Разбирам те, защо не искаш вече да се ожениш за него. Защо? Ти така, ако викаш по цял ден... Аз не викам по цял ден, просто ти ме провокираш всеки път. Добре, ти доли момичето. Защо трябва? Ела. Краци! Няма. Страх я. Ти си Шишо Бакшишо, не ме карай да целува момичето, може да си има приятел, може да има... Няма, нали няма? Как няма? Може да не желае, Краси. Може да не желае да се целува с мен, аз съм възрастен. Тогава на вашата сватба ще ви пее, господин Трифонов. На коя сватба ще пее? Като се ожени. Нали не искаш, ще вземе приятеля. Тя си има приятел, ето виждаш ли? Не знаеш. Айде бе, моля ти се. Айде бе, добре бе, айде, добре. Уважаеми зрители, още 1 минута има. Сиво Сиромахов може да ни гледате в сатиричния театър. Представлението Острова. Цял ден правя безкрайни курсове заради това шоу. Цял ден... Ще го повторя, но Светле, моята съпруга Светла, карам господин Трифонов хиляди фенове, които обикалят по кабеларките и питат: Слави, при нас ли ще идва на есен? Право, в Евроком даже са сложили табела. Тук не е информация. Господин Трифонов, няма да се притесняваш. Както казват далтонистите, живота е като дъгата. Половината е бял, половината черен. Онзи ден карам нощна смяна. По едно време влизам. Не се засмя един път. Какъв си такъв човек, бе? Забил му, радвай се на живота. Влизам оня ден, господин Трифонов, в един тунел. Преди това минах през сатиричния театър, гледам Острова. И много хубаво представление. Викам, ще го гледам с Иво Сиромахов. И минавам през тунела и ми угасват светлините. Ужас! Накъдето и да гледам, пълен мрак. Не знам какво следва. Направо, уважаеми зрители, се почувства като Слави Трифонов на 31 юли. Това е! Живота е радост и така! Така са Слави и радост за Маги и Джуди. Това е живота, уважаеми зрители! Днес е в светлината на прожекторите, утре в тъмнината на мазето. Слави, направо не мога да се те представя като обикновен човек. Право не мога. Аз съм обикновен. Значи, представям си, вечер хапваш претоплена мусакичка от топлата витрина на супермаркета, разхождаш кучето и гледаш шоуто на Иван и Андрей, докато заспиш. Направо не мога да се звъниш на Евгений, но той не ти вдига, защото вече не си му шеф. Слави, ако ти е скучно вечер, може да ми звъннеш. Чули, бе? Чули? Жена ми ме изгони от спалнята и няма къде да спа. В кревата на Минка свирката сега е като студиото на шоуто през последния месец. Няма никакви свободни места. Моите хубосници и шадията на тате също тъжат за предаването. Ядосал си се виждам. Снощи, господин Трифонов, гледам малкия, хванал батко си. Искаш да продължа? Да. И си играе на шоуто на Слави. С батко означава си. това? Ми означава свършва. Уважаеми зрители, не е тайна, че българките са най-красивите жени и за тези 19 години аз съм се опитал винаги да ви го показвам, но една е над всички и може би за това е толкова по-често ми гостува. Време е днес да взема поредната си порция красота. Представяме ви Мегз.
Добър вечер, здравейте. Аз съм топ дизайнерката МГЗ. Жената, която никога не е посещавана от феята на зъбките. Защото ако тая ми оставаше пари под възглавницата за всеки мой зъб, тя ще банкротира тая. Слави, много ми е гадно, че предаването приключва. Защото исках да облека балета на шоуто в най-новата си модна линия. Но явно мечтите ми ще си останат като чорапите на Слави, няма да ги има никакви. Просто е това. Тъпо ми е, че няма да идвам тук повече и ще трябва да вися в Пловдив. Знаеш ли защо? Не. Защото да съм там хич не е далавера. Така ли? Защото нали знаете, където и да си в Пловдив, все си на майната си. Ето преди месец ходих при един зъболекар, който обеща да ни оправи зъбите до това предаване и имам невиждани резултати. Ето, нито аз виждам резултати, нито другите. Много се чудех какво да увлекат за последното си. Виж, от бързане си скъсах черпогашника. Не се тревожи, всичко е разрешено при мен, няма проблем. Питах, ама Диана Младенова не давала сега за нови черпогашници. Нямаме тази възможност. Спокойно. Облякох... Знаеш какво бързане е горе заради тебе? Какво е това препускане? Да. Облякох си рокля от най-последната ми колекция, погледнах се в огледалото, пълен парцал. Свалих я, пак се погледнах, не беше от роклята. Значи, като влизах в сградата на входа, ми поискаха личната карта. И викаме, за какво вие не ме ли познахте? Аз съм МГЗ, идвам за последната актьорска вечер на Слави. А те ми викат, не бе, просто искаме да ти се посмеем на снимката. Значи, Слави, да. Знаеш ли какво е матрешка? Не знам. Не знаеш какво е матрешка? Не. Това са тия куклички, деца една в друга, сещаш ли се? Да. Значи, виж сега, от бързане е останал малко и от Седларов, разбираш ли, не по-съм подложена. Ти не знаеш каква е паника отзад. С което искам да ви кажа благодаря ви, приятна вечер. Уважаеми зрители, следващия ми гост е една от най-големите звезди в руската естрада, но понеже е арменец, той е достатъчно хитър, за да си остане българин. Представям ви Филип Киркоров! Здравей, Слави! Просто толкова се радвам да те видя. Не се ли радваш? Не знам как... Аз съм принца на естрадата. Здравей, принце на естрадата. Известен още като руския Месут Юзил. Защо? Как защо? Погледни ме! Не виждаш ли прилика? Ние сме братовчеди. Очичките, да. Да, той не може да пее, но както и да е. Дойдох да се сбогувам с шоуто. Аз съм свикнал да се сбогувам с възрастни хора, Слави. Стига, бе. Казах с Богом на Алла, сега ще кажа с Богом и на теб. Да. Бе, разбрах, че ще подарявате лимузината. Да. В която, между другото, съм се возил и аз. Това е вярно. Ами да, много е неудобна. Да. Това не е вярно. Как да не е вярно? Не е Постоянно си блъсках главата в тавана. Излезе ми такава цъйцъйна. То просто беше... И накрая се разкрещях. Викам, айде спри вече да слезна. И шофьорчето на биспирачка, викам му, не говоря на тебе. Говоря на Дима Билан. Просто вече не знам и аз. Дойдох в България, защото от една година не съм изкарвал нова песен и реших да дойда да видя защо така са зациклили Катето и Здравко. Да. Но разберете, не ми трябва просто някаква песен. Трябва ми гит. Хит, не гит. Гит, да. При нас в Русия гит. Ти знаеш ли, че всеки български летен гит става мой есенен гит в Русия? Да. Между другото, разбрах, че и Борис Ротарийски бил много продуктивен напоследък. Да, така е, да. И реших така да му чуя песните, да си открадна нещичко, ако ми хареса.
слушах ги. Да? Абе, ще ги имам предвид. Да. Все пак. Но не сега. Като заговорихме за Куко Бенд. Никога не съм харесвал като жени двете певици Лилито и Невена. Защо? Сега ще ти кажа, просто не са мой тип. Обаче вчера си ги минах така през фейсъпа, да видя как ще изглежда след 50 години. О, направо се влюбих в тях. Да. Много харесвам Куко Бенд. Особено този последния вихът Сароме Мангавко. Не това! Некалав. Не това! Много хубаво, просто Не това! ще го взема, ще го взема. Не това! Абе, с нощи успях да се видя и с моя голям приятел Драго Чая. Значи толкова отдавна не се бяхме виждали, че за една нощ се видяхме 2 пъти. Да! Искам да кажа на всички от шоуто, честит край на кариерата. Ще си мисля за вас и ще пея песните ви. Особено Сароме Мангавто. А на балета искам да кажа, момичета, ще ви чакам. Обадете ми се след 20-30 години. Ще измислим нещо. Защото, както казва любимата ми поговорка, много баби, хубав секс. Ще, уважаеми зрители, ще се видим след малко. Уважаеми зрители, в България всички разбираме от футбол и от политика, но има един човек, който въпреки че е футболист, разбира от всичко друго, но не от футбол. Разбира се, едене, пиене и изгодни женици. Представям ви Гацо Бацо! Ай, моли си от северозапада викаш ядене. Бе, че се бъде Не, чува. така, Каза така, ядене и пиене. Ядене и пиене. Промени се, виж какво нещо е славата. Да. Чакай, бе. Просто така ми го беха написали. А ти ми дай нещо от себе си, така сме. Я моля кажеш на ядене и пиене и ядене. Защото уважавам труда... Ма ти ме уважаваш, си от северозапада, ще кажеш ядене. Сега като уважаваш труда, тия хора какво ще правят? Да. Какво ще прави, уважаваш? Бисъв гърдите, бисъв гърдите, бисъв гърдите и сега... Кой се... Ай, Кога съм се бил в гърдите, бе? бей от тук. Кажи ми, кога съм се бил в гърдите, бе? Тук. Кога съм се бил в гърдите? Кога? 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 Сега гледам, уважаеми дами и господа, гледайте на 31-и, след 19 години, Слави, свърши. Ама това е... Слави, свърши. Ма Най-после. Шоуто. Шоуто на Слави. Аз съм човек последователен, правя това, което казвам и показвам нещата такива, каквито са. Разбираш ли? Затова гледам да говоря винаги истината, защото силата е в истината. Това съм разбрал от дългия си опит. Разбираш ли това? Добре, какво ще правим? И никой... От силата на опита. Какво ще правим? Ти не трябва да имаш никакви притеснения. Разбираш? И аз за това нямам. Затова, уважаеми зрители, гледайте. Са! Ама къде ти е проблема? Аз не мога да разбера. Ти си Гацо Бацов си в момента и се прощаваш с тук. Гацо Бацов. Довиждане, уважаеми зрители, беше ли приятно? Чакай малко. За мен беше чест. Нека ти кажа. Гацо Бацов е... Довиждане! Ела тук, бе! Довиждане! Ела тук! До кога ни е договора? Договора ни приключва след 2 дни. Тогава се върна. Всъщност не... Като се смята там и отпуската, нека около 15 по договор. То не може да има отпуска, защото ние приключваме, ама тя се слага там към тия дни, някъде договор. И бонуси, които ще получим след това. Няма... Партии ще имаме. Партии явно. На договора ни приключва на 15 септември. Значи трябва да стоим до 15 септември ли, бе? Не, до 15 септември тогава приключва договора, а ние приключваме в други ден. Идеално. Най-после починат тия хора. 2 минути. Разбрахте, че приключваме. Значи разбрахте какво ще правим. 2 минути. Колко години си на екран? Значи сметни колко години си на екран. Щом коги започвахте вие, с моята мумия тъкмо си бехме купили чисто нов телевизор опера. Помни? Моята
Моята, знаеш, тя така ми говори. Вика, от известно време не е спела да мрънке. Вика, шоуто свършва. Аз сега с какво се приспивам вечера? Бе. Това са 4 176 предаване. Ние толкова пъти не съм мъдрасал Викито Бекан и Шакира. Виж, ако добавя Кристиано, ще ги мина. Няма да се притеснявате, господин Триев. Шоуто си следва естествения ход на нещата. На 19 години и Валери Божинов беше на върха и после рязко... Уважаеми зрители, това беше Гацо Бацо! Чакай, Гацо, ела, върни се, защото... Ела седни, ела. Да взема не знам умишенци. Ела седни. Уважаеми зрители, знам, че има много хора извън България, които гледат моето шоу. Не е ли готов? Добре, окей. Кой е готов? Понеже, уважаеми зрители, в момента се пригмират. Значи, понеже ние имаме договори с BTV, нека Иво да излезе доколкото е готов. Ако трябва да запълна времето... Не, няма нужда да запълваш нищо. Нека да излезат и двамата актьори. Колкото готови, толкова. Уважаеми зрители, понеже ние си спазваме договорите и по договор трябва да свършим след 4 минути. Значи Гюро Кюмюро е тук, ела седни. Здрасти, Гюре! Моля, как се събраме и двамата? Тук интелектуалците се събраваме. Тук, това сме двама Шекспир, докъде е готов Шекспир? Шекспир е готов. Шекспир! Добре, окей, нека да пристига колкото е готов толкова. Днеска е по-специално предаване. Искам актьорите да са заедно. Когато, уважаеми зрители, имаше и... Да се крепим, уважаеми зрители! Имаше и други актьори. Искам да кажа... Браво! Искам да кажа, заповядай Шекспир, искам да кажа, че имаше и други актьори, които работиха в шоуто на Слави. Дай на мен. Имаше и други актьори, които работиха в шоуто на Слави. И Любо Нейков, и Руслан Майнов, и Виктор Калев, и Мая, и Тодор Башянов, и Мая Бежанска. Работиха много актьори, които през тия 19 години аз искам да изкажа уважението към всички тях. Те са участвали. Много е трудно да се прави актьорска вечер, но актьорската вечер се получава винаги само и само заради екипа, заради актьорите и заради вас, публиката. Така че представям ви актьорите, които са участвали. Много изненадващо господин Сиромахов, който също се завършил надпис като режисьор. В нашия екип той беше и сценарист и се оказа, че той се справя страхотно като актьор. Аз се чувствам страхотно, когато играя с него. И за това... Моля? И аз така. Имаме време още за Уилям Шекспир. Заповядай, той в мене на реч. Колега! Драматург. Здравейте! Но след малко чао ще кажа. Аз със страшна жал, че шоу като на Чичо Слави не може тъй да се забрави. Та нека кажа аз сега 2-3 хвалебствени слова. Минаха тук велики гости. Имаше и много прости. В той студио ракия пихте и референдум направихте. С кого ли не се подиграхте и цял народ изчалгаряхте. С песни, танци, чака-рака, тадув, вървеше влака. Но ето, че настана паника. Айсбергът срещна май Титаника. Признай си, Слави, срам не срам, че смачкате халваджиян. Раздялата тъга ни носи, но идват хиляди въпроси. Не искам аз да падам ниско, но с кой сега ще пее Криско? А гъмзата? Къде ще свири? А кака Радка? Чий ще вири? А Цецо? Де ще натовари безценните си 100 китари? Ами кажете ми, балета, къде бедрата си ще мета? Изниква и въпросът мрачен.
А Кулеков къде ще плаче? Но ето, тръгвам, няма как. Оставям водещия блак да води като за последно. Момчето учиндолско бедно. А бучка в гърлото присяда. Какво ще гледаме след сряда? Да, Слави, много ти си дал. Но ето, че дойде финал. След хилядите ти шегички, след ред колегиите с твоите чички, дойде и време за гудбай. На всяко нещо идва край. Уважаеми зрители, уважаеми гости, искам да аплодираме нашите актьори, които се раздадоха в продължение на толкова години. Само заради вас и само заради вас. Това бяха актьорите! Уважаеми зрители, вече останаха само 2 предавания на шоуто на Слави. Днеска бяхте страхотна публика. Благодаря ви и за мен беше чест. Благодаря.